В един момент ние стояхме с Калина, с Лъчо, в задните редици, като те си представяха проекта. И аз казаха, не трябва ли ние да купим нещо? Те казаха ми, защо не? Попитах Влади и тя каза, изберете си парче. Дълго мислих и избрахме парче номер 19, защото това е рождения ден на галерията. Преди всичко. И на галерията. На галерията. Да, да, да. Плюс той беше краен и в него има този странен момент на изрязване по фото. Краен някъде отстрани. И то като краен на парче на торта е най-доброто. Да, ма има там някакво изрязване, защото другите са просто правоъгълни парчета, така се каже, да ги вземеш да си ги сложиш в рамка и да се гледаш в огледалото. Така че за мен тази обвързаност, нали, това необичайно нещо, нали, тая логика на фьючерс, на някакво такова продаване, заради това смисъл, аз смятам, че сме се случили. На мен ми харесва, защото това е един от, може би, най-сериозните проекти, които реално се целят в трансформация на материален тон, материален смисъл на градско пространство. Харесва ми смисъла, че се опитват да вкарат в капан капана, като го рефлектират. Харесва ми и това, че този финансов елемент, значи никой не знае, може би цените на огледалата ще растат за бъдеще. Така че ние сега инвестираме в нещо, което може в един момент, като се случи, ще бъде неизбежно с по-висока цена, отколкото в момента, в който ние сме инвестирали. Така че се надявам горещо това да стане малко. Що с неизбежно? Ами защото колкото повече набъдва инвестицията, толкова става по-вероятно реализацията на самия проект. И значи се върви към някакъв съспенс, към някаква победа. В момента, в който този, така, се натрупа цялото и проектът бъде реализиран, отделните сегменти сами по себе си ще получат много по-висока цена, отколкото първоначално. Защото вече ще стане това нещо, което е реализирано. Не, не, те са много повече. Те са много повече. И това ние получаваме не само огледало, а разни други структурни елементи, които, крепежни елементи, които са част от цялата конструкция. Дъски, както казва Лъчо. Дъски и скеле. Всеки елемент би могъл да се разпределя на свои собствени последствия. Не, че не, има предвид рисково и благородно едновременно, защото може би е възможно нещо да се случи. Ако нещо не се случи, чудесно. Ако се случи, няма ли шанс да се случат само заявените предмети? Не, значи те не могат да се случат, защото първо има конструктивен проблем според мен и второ има някаква логика на цялостност на самия проект и композицията. Няма как те да направят само тези елементи, които са платени, така да се каже. Знам, че са платени доста, в смисъл, доста като за нашия контекст, нали? Сега пак съвсем първоначално нищо не означава. Не, аз не бих се оплашил, ако би било едно решето, всъщност, да се осъществят тези фрагменти, за които има средства и практически да стане смесица между отражението и пробива в реалния град. Което лично на мен би ми било много интересно, то все пак сме срещали такива. То конструктивно няма как да стане, защото цената на всеки отделен сегмент е функция от част от тази цена е и процент от общата конструкция. Тоест ти ще се оскъпат отделните елементи. Не, но аз мисля, че това... Като вече са платени. Не, виж, метафорично ниво някак се да се мисли, да, това наистина звучи много симпатично, също така. Вероятно, технически и финансово това няма как да стане. Но има и още някакъв странен такъв романтичен момент, защото са пак, нали, тези огледала, които винаги са натоварени с толкова много конотации и част от които са доста несимпатични, от типа, нали, виж със себе си в огледалото, което отразява там разни кривини на обществото и някакви такива, нали, девиации от всякакъв характер. Има и този момент. Мен по-скоро ме интересува, че това даже не е просто да вложиш пари в апартамент в непостроена сграда. Там има някаква поне условна система на гаранция, макар че колко ги знаем тези сгради, които хората са вложили пари, никога не са им ги построили, но все пак това е наистина откритие на нашето време. Но тук има друго, защото аз смятам, че това е, как се казва, нискотрайни активи, нали, това огледалното нещо. Защо да е нискотрайни активи? Защото може да бъде счупено с един камък. Докато е в позиция. Докато още е в процеса даже на създаване. Но в момент вече на разграждане и откупуване на всяка отделна част има шанс да се съхрани все това дълго и съответно да има следващ. Те още трябва да измислят как да ни дадат, да не стане случая с
венецианският търговец, как да ни дадат нашия дел, ако огледалото ще е запазено, те трябва да отрежат точно това, което по размерите ни се полага. Заедно с конструкцията отзад, това е обещано. Сегментите не са, не са такива. И ни повече, ни по-малко, отколкото сме платили. Не, във всяко случай не разбира се тази надежда, че ако се разшири вярата, че в окото на убития се запечатва образът на убийца му и съответно детективите се мъчат да разчитат по мъртвото око. Тук надяваме, също човек може да се надява, че огледалото чрез дълго стоене в съответното пространство ще запечатли завинаги една негова определена проява. Това се нарича фотография. Моля? Това се нарича фотография. А има нещо по-интересно в тази огледалност, което е това, че стената, бидейки плоска, но сметка на това двустранна, и рефлектирайки околния град, нали, имат в рамките на новата българска урбанистика в последните 10 години, годините на големите инвестиции, тя отпраща и към корпоративната архитектура с нейните огледални фасади, които отрефлектират останалата част на града. А тези огледални фасади в корпоративната сграда са непрозрачни, не се знае какво става вътре, но за сметка на това излъчват една така определена властови излъчвания, просто със своя размер, със своята уемаща пространството визуалност и така нататък. В случая тази стена е като някаква сплескана корпоративна сграда и на мен това ми харесва. Значи, има някаква такава странна, не мога да кажа точно каква е нишката на потенциална нишка на разсъждение, на интерпретация, но има и тази връзка с езика на съвременната необогаташка, така новориш или wild style, или тип стил, капитализъм или както ги наричаме всичките тия архитектурни явления от последните 10 години. Ако се сещате за какво става да ми сеща ми се, мен повече ме привлича някаква романтична страна на това нещо. И аз така, но аз от малко. Представете ли си какво не, на мен много ми харесва това, че в някакво следствие биха могли тези парчета да бъдат търсени и събирани на едно място, без значение кое къде се намира. И то може, примерно, евентуално да се събере на някакво съвършено различно място, ако това е възможно. Но този проект, както не успя да завърши дълго време, може би не е имал такава цел, аз с огромно така, как се казва, удоволствие пожелавам това да свърши в музей, но не пожелавам да е скоро все пак. Да, някакъв живот. Не, музей беше така хипотетично, нали, като по-скоро като опреченост на всяко произведено изкуство, нали, в определен смисъл, нали, то е обречено да попадне в музея. И някои, които не влазят там добре, някои се това се получава проблем. Аз като казах романтични характеристи, ние тогава, когато те правиха този проект, ние тогава се занимавахме с изложбата в Истанбул, ако си спомнеш доста интензивно, където ставаше въпрос за доверие, нали, за формата на доверие и доверителни отношения като цяло. Нали, когато това се обсъждаш тук, от какво може да се прави огледало. И на мен този момент също ми е любопитен, защото аз честно казвам, много ценя тази форма, която в средите на съвременното изкуство някакси продължава да съществува, т.е. понятието доверие, някакви отношения на доверие, много ми харесва. Тук те прекрачват, защото нали все пак се взимат пари, подписват се някакви документи, но все пак въпроса с някакви започващи кариери на много млади хора, в които ти инвестираш, то тук има този момент на доверие. Има още две неща, които са ми забавни. Първо, значи, много ми е любопитно как ще трябва аз да осчетоводя този разход в бюджета на института. Ами ще питаме специалисти. Да, от гледна точка на това, че купува се парче от може би в някой ден създадено художествено произведение, което всъщност е огледало счупено. Момент сега, това ако съществува като разход, би могло евентуално да се формулира като инвестиция, но мисля, че счетоводителят да си направи тази инвестиция. По-големият проблем е, че тя е колективна собственост. Това ще бъде, може би, вероятно ще бъде първата колективна собственост. Не, имаме колективна собственост, нали, кред подарените неща. Те са колективна собственост, защото са подарени на институт. Да.
наричат се равнения, те са подарени на института и на Дан Пържовски рисунката е подарена на института, имаме... така че това са колективно. Сигурно има и други, но има и камера. Аз мисля, камера като подарена от пилоти, да. И, така че не че имаме това... Си, имаме си разни неща сега. Още не сме пробвали да се развеждаме, да делим колективните собствености, но да, да, това е следващото обсъждане. Не, с тази колективна собственост е редно, евентуално да пожелаем нали, всичко да се изкупи. Всички парчета в някакъв момент е наричат там да ги съберат или съответно да се организираме всички собственици и да си посетиме собствениците, където трите да се бяли. А, може ли се направи комитет на собствениците на парчета? Акционерно дружество. Казва се абсолютно да, да, сериозна организация. Да си направим на своя мейнинг лист, блог, да се как върви инвестицията. Да, ами не, аз мисля, че ние трябва въобще да свършваме това нещо. А последна причина, поради която ние сме се включили в цялото това мероприятие, ми всички купуват нещо и ти по-цел се разсъждава и се мисля. Класика на, класика на, на потребителските, така да се каже, примамки. Всички купуват и ти купуват. След това ще мислиш, трябва ли ти... Не, проектът е много опитен, особено на мен, защото аз през цялото време спах. Аз много обичам да давам пари, когато не знам за какво става въпрос. Стига да мога и да мога да си позволя. В случая аз съм абсолютно, как се казва, в синхрон с моите колеги, които са преценили, че това трябва да се направи, защото става въпрос все пак и за млади хора, които, с които ще си партнираме и се надяваме. А, така. До тук сме. Чао!